Здравейте, казвам се Людмил Стоицев и съм продуктов мениджър в Titan Machinery България. Днес се намираме в поле в землището на село Василево по време на жътваната кампания в едно от стопанствата на земеделска компания БГ Агро. Тук сме, за да проследим опита, който направихме миналата година с новата сеялка на Вадещат ProSeed. ProSeed е една изцяло нова концепция за сеитба на есенни култури. Уникалното на тази машина е прецизното поставяне на семената в реда, както в дълбочина, така и в разстоянието между всяко едно семе в реда. Това се постига благодарение на използването на добре познатият сеитбен апарат на сеялката Tempo. Амбициозната цел, която си поставихме в началото на този опит, беше образно казано да постигнем повече с по-малко. Тоест, с по-малък брой семена, които поставяме в декар, да постигнем същия или дори по-добър добив в сравнение с този, който може да постигнем с притежаваната от стопанството сеялка, сеещ с обичайната норма. Тук на това поле направихме 3 опита, всеки един от тях с различна сеитбена норма. Първият от тях беше с 100 семена в квадратен метър, вторият с 150, а третият с 200. Разбира се, в съседство направихме опити и с притежаваната от стопанството сеялка. Това, което забелязахме по време на развитието на посева, е, че растенията, които бяха засяти с сеялката ProSeed, бяха по-здрави, с по-добре развита коренова система, което им позволяваше по-добър достъп до влага и хранителни вещества, което пък се отрази в броя на братята, който беше чувствително по-голям от тези в съседните полета. Резултатите, които постигнахме в това опитно поле и в други опитни полета в България, може да видите сега. С сеялката на Вадещат ProSeed вие може да засеете както вашите пролетни, така и вашите есенни култури с изключителна прецизност. С нея вие давате по-добър потенциал на добива, защото именно добива е нещото, което ние трябва да се стремим постоянно да поддържаме и увеличаваме, намалявайки производствените разходи във вашето стопанство.